Здравейте, приятели! Много от вас ни познават като LED реклама и наистина това е бранда, който усърдно развивахме през последните 13 години. През 2011 година започнахме от тук, в центъра на Слънчев бряг, сложихме нашите първи съоръжения и в течение на годините продължавахме да разширяваме мрежата си. Сега, на прага на тази тинейджърска възраст за нашия бранд, сме готови да ви представим новата си платформа LED King. Официално ви представяме много повече решения. Можете да закупите LED екран, можете да вземете LED екран под наем или да ни се доверите да поддържаме вашето съоръжение. Към този момент можем да предложим над 70 локации в страната, където да стигне вашето рекламно послание и всеки месец те стават все повече. Знаете, че сме бързи, знаете, че сме коректни и си спазваме обещанията. Изготвяме качествени видеоклипове, с които ефектно да впечатлите клиентите си. Свържете се с нас и LED King ще ви помогне да достигнете много повече клиенти. Очакваме ви!